Наката 2015. Отново пуша голям чук, отново бита в ушите ми прави пук-пук. Търсиш ли ме? Аз съм тук на хейтъра в главата пускам и умрука ти седиш отстрани. Страх те е да живееш ли? Я малко се стегни, виж тука са гадните мъхали, тука са големите пари, тука стават и големи къвги. Пея за това, че пушат реви, нали? Ама мога да разгледам и други теми, мога да ви пея и за политическите проблеми. Ама на кой вече му дреми над парламента? Искам да поръся своето любовно семи. Шива еба в крадливото племи. Еми в нашата страна винаги е имало проблеми, винаги сме изправени пред гадни схеми. В главата ми хиляди дилеми. Чувам гласове, чувам смехове, не искам да чувам плачове и вече въобще не ми се реве. Нямам сълзи останали, а вие сте от истината изостанали. Вече газя напред по лехата, няма да лазя по тревата, само я паля и горя. Боли ма за вас газа, шива изкъртя всичките до една. Дори без да се напрягам с римата си, мозъците ви стягам и излагам. Не, аз няма да бягам, аз съм си тука. Боли ма за вас бамбука, римата ми си тече и въобще не ме бе. Харесва ли ви? Ами не, ами кой те пита бе? Аз съм тоя дето цяла вечер може главата ти да рита. Аз съм тоя дето ще те изпита. Аз съм тоя дето през измеренията прелита. Аз съм тоя дето езика никога не се заплита. Бита сега разклаща моята глава, продължавам да си пея ратататата. И аз като всеки нормален човек имам една мечта и тя не е свързана с пара, а с това, че искам да виждам повече истина. Искам да виждам хората готови един на друг да подадат ръка. Искам да видя весели деца на площадката и тяхните бащи да имат пари да посрещат всичките им нужди. Не искам да се делим на свои чужди. Толкова ли е трудно това? Се питам сега. И наистина ли моята мечта е невъзможна? Наистина ли работата е толкова сложна? Не искам да повярвам в това, не искам да разбивам своята мечта, но за Бога не мога сам нищо да променя. И за това от гадната лъжа седя на страна, и за това гледам света през друга призма. Загубих вярата в хората след поредната изречена лъжа, след поредната измама. И всеки ден тази драма почва да става по-голяма. На лъжата искам да пикая на главата, всеки ден живея с надеждата утре да се събудя и да видя промяната, да видя измяната на света към по-добро. Но уви, май няма да се случи, бро. И за това продължавам да живея, продължавам да пуша и да ви се смея.